студиото на предаването Делници и от ваше име казвам добър ден на политолога Стойчо Стойчев. Здравейте. Добър ден. Добре дошли. Добре заварили. Искам да започна с нещо, което току-що научих и информационните агенции разпространиха. Започват вече така доста неприятни неща, свързани с изборите. Говорителят на ЦИК Цветозар Томов преди малко след скандал, както пишат колегите, е напуснал поста си. Сега дали ЦИК ще завърши в пълен състав или не? Да. Предполагам, че това не би компрометирало изборите. Тъй като комисията е, верно, че не е имала такъв, предполагам, до сега прецедент, но е намирала винаги начин, в който да реагира адекватно. Предполагам, че ще реагират и в тая ситуация, както трябва. Добре. Не се съмнявам, че изборните резултати ще бъдат администрирани добре и изборният процес ще мине добре. ЦИК са герой в това отношение. И смятам, че обществото им дължи признание по тая линия. В такава среда, в такова напрежение, много трудно се работи. Те са доказали, че добре се справят. Така че ще очакваме новини за причините за неговото напускане, но не ви ли се струва, че винаги напрежението в началото на изборната кампания идва от реденето на листи? И този път пак се получават подобни неща. Тогава, когато има коалиции, нормално да има такива сблъсъци. В крайна сметка изборния кодекс дава възможност за гласуване преференциално. Така че това би трябвало малко да поуспокои тия страсти. След като има такива големи лидери в листите, те биха могли от по-задни позиции да излязат на избираеми места. Така че според мен тук твърде се преекспонира темата. Ясно е за коя коалиция става въпрос. Там много партии се бият за избираеми места. В останалите виждате, че не е толкова нито напрегнато, нито някаква особена драма е реденето на листите. За продължаване промяна Демократична България беше ясно, че ще има такива търкания. Това по-добре ли е за тях, че са заедно за двете формации? Ами, имаше плюсове и минуси от общото явяване. Това избраха в крайна сметка. Нека да видим в окончателните резултати всъщност ще си проличи до каква степен е било удачно това общо явяване. При всички положения, дори в момента да има някакви сблъсъци около листите, това допълнително допринася за тяхната популярност и известност. Няма лоша реклама. Дори и така да се шуми, пак сигурно е добре да се шуми около тях. Създава се усещането, че нещо там се случва, че е важно. Това, предполагам, ще мобилизира избиратели в някаква степен. А сега самата с тази партия. Споменахте избиратели. В тази ситуация, в която ще се гласува и с хартияна бюлетина и машинно, дали ще промени броя на гласувалите? Дали ще отидат повече да гласуват или по-малко? Аз лично си мисля, че се увеличи избирателната активност, тъй като нормално, традиционно в годините на парламентарни избори са гласували около 3 милиона до 3 милиона и половина души в нормално време. Последните два избора доста под 3 милиона беше избирателната активност, което аз лично го отдавам на променената технология на гласуване. Сега с хартийната бюлетина обратно в играта, смятам, че поне 300-400 хиляди души избиратели ще се върнат обратно в изборния процес. А това ще промени по някакъв начин съотношението, баланса на силите? Би могло да го промени. Предполагам, че ще го промени в полза на хартияните партии, ако искате, или на немашинните партии, тъй като обратно машинните партии настояваха много-много да се запази изцяло машинното гласуване, тъй като при тях смятам, че имаше изчисления, които показваха, че тези избиратели, ако бъдат спрени да гласуват, те биха извлекли някаква полза. Все пак вие следите изборните процеси. Какво ще кажете и как ще се отрази видеонаблюдението? Защото може да има така да кажат, че се вижда кой за кого е гласувал нещо, може да стане. Дали това е добър вариант? Всякакви такива приумици единствено и само правят изборния процес по-тромав, по-тежък, създават възможности за допълнително уронване на доверието на избирателите в изборния процес. Защото винаги може да излезе някакво видео, вие знаете. Може да бъде и случайно видео, може да бъде умишлено направено някакво видео с някакви уж мними, страшни манипулации.
и в крайна сметка да се подкопае доверието на гражданите в изборния процес. Най-голямата гаранция за честното броене на изборните резултати винаги е била и единствено и само е била възможността всички партии да имат свои представители в секционните избирателни комисии. Хората, които са там в изборния ден, са изпратени от политическите партии. Да. Те са техни представители, те гледат бюлетините, те ги броят. Ако политическите партии нямат доверие в собственици представители в секционните комисии, тогава за къде са тръгнали? Изобщо да управляват държавата, след като не могат да намерят за 12 000 секции читави хора, които да изпратят и които да гледат техния интерес. Това е... Политическите партии участват в броенето на изборите. Така е, да. Те са тези, които гарантират честността на изборния резултат и го приемат след това за валиден или съответно невалиден. А какво влияние според това ще окаже върху изборния процес законът Магницки? Има ли? Този така медиен акт, ако искате, защото като гледам, нищо друго не следва от него, освен медийни реакции, за след изборите по-скоро. Особено в тази част, която касае Владислав Горанов, тъй като останалите споменати в този списък нямат отношение към актуалната политика, така или иначе. Да. За самият Горанов предполагам, че включвам списъка за след изборите и възможността ГЕРБ да участва в коалиционно мнозинство ново и хората, с които ще го направи. Предполагам, че в тази връзка е включването на господин Горанов в този списък. Така е, но очакват се и други имена, да видим какво ще се случи. Не знам дали ще дали ги направят преди изборите. Дали няма да се повиши по този начин ролята на малките партии в изборния процес? Ролята на малките партии винаги е била голяма, особено в такава ситуация, в която сглобяването на коалиционно мнозинство е трудна задача за големите партии. Винаги един по-фрагментиран парламент, да кажем, с по-голям брой партии вътре в него, е по-лесно възможно да намери коалиционна формула, по която да излъчи мнозинство. Колкото са по-малко партиите в парламента, т.е. малките не влязат или отпаднат, толкова по-трудно ще стане сглобяването на мнозинство след изборите. А каква ще бъде според вас ролята на новите играчи? Те, новите играчи, са до известна степен стари играчи. Не знам как си правят сметките. Вече буквално за няколко хиляди гласа става въпрос, да. Когато, да кажем, имаме един-два субекта под чертата или близко до чертата. Много зависи от динамиката в изборния ден, от активността. От сега е много трудно да кажем кой ще влезе и кой не, но пак казвам, ако има повече по-малки партии в следващия парламент, по-лесно ще се състави коалиционно мнозинство. Тъй като с по-голям брой играчи, но с относително малка тежест на всеки един от тях, по-лесно се сглобява нещо общо. Отколкото ако са двата полюса и още един вътре в парламент, трудно ще се разберат. Аз в началото така ви попитах, но нека пак да повторя това, което лично мен много ме интересува. Дали този съюз между Промяната и Демократична България ще бъде траен, ще донесе така сериозни политически успехи на двете формации? Или то е само един чисто математически сбор? Самата Демократична България се оказа доста ефективно обединение. Да. Тя успя да събере три отделни формации, които по доста категоричен и добър начин се наложиха в българската политика. Въпросът е сега дали с добавянето на Продължаваме промяната към това обединение не става твърде много вече субектите. И дали не се премества някакси центъра на тежестта. Защото на предишните избори от Продължаваме промяната отказаха да участват в такъв тип общо явяване. Сега са по-склонни, но и преди и сега при тях се усеща някакво желание за превъзходство, като по-големия субект в рамките на обединението. Да. Някакси не могат към този момент сякаш да постигнат необходимия баланс. Ясно е, че са с различен магнитуд отделните партии в рамките на общото обединение. Въпросът е се намери ефективна формула за обща работа и да се изоставят малко по-назад така, личните претенции и мераци на отделните политици да оглавяват едно или друго. Ако успеят тази формула, която направи Демократична България жизнен субект, да я приложат и в това по-голямо обединение, като нищо, ще стане свидетели на едно по-трайно обединение между тях.
Но и изборите ще покажат, тъй като Продължаваме промяната е доста нова формация. Ние тепърва ще наблюдаваме някакси ерозия, ако искате, отдръпване на част от гласоподавателите. Това е характерно за по-късният етап от съзряването на една партия. Защото в началото има еуфория, много хора се включват. Сега като от дистанцията на времето, предполагам, тези страсти ще се поохладят и да видим кой ще остане в крайна сметка, за да участва в нещо по-дълготрайно и общо. Така е. Вие видяхте, че тези кратки кабинети дадоха и сериозни уроци. И за коалиционна култура, и за, да, и за държавничество, за много стига неща. Стига да сме ги научили. Дано да са извлекли поне политиците в сметка някаква полза от цялата работа. За нас гражданите като че ли голяма полза нямаше от всички опити да се прави управление през последните две години. Но поне политиците да извлекат нещо смислено, което да могат да използват в бъдещата си работа. Все пак заговори се и зад колисия. Атанас Дунчев, вие знаете какво каза, че го изместват. Сега дали ще бъдеш на второ, на трето или на първо, струва ми се лично на мен и за избирателите няма никакво значение. Има и преференциални моменти. Ови всички политици, политически партии са такива, каквито системата ги определя. Да. Те са, по-голямата част от тях са такива системни играчи, че не се различават едни от други много. Различават се единствено по претенцията. Тоест, едните казали, че са доброто и че са чистото. И ако има хора, които да им повярват, сигурно ще е така. Аз дълбоко се съмнявам, че тези политици от новите партии са по някакъв начин различни качествено от старите, срещу които са изправили, просто риториката им е такава. Така че съгласен съм, навсякъде има задкулисие в тези отношения, където има организационна работа, има сплетни, има клюки, има завери и колкото по-близко е една партия до властта, толкова по-големи са стимулите за хората да ги движат. Във всяко стадо има мърша, ако искате, и най-читавите хора да намерят, винаги ще има двама-трима, които се опитат на гърба на останалите да реализират някакви частни, не толкова чести интереси. Дали е възможен обаче някакъв разрив, някакъв разлом в тази коалиция Продължаваме промяната ДБ? Ще се получи тогава, когато останат трайно извън властта. Към момента Вие имате такива така предвиждания, ако, да. Ако останат трайно извън властта, ще има задължително такива сътресения. До момента, в който някакси общото явяване им дава повече перспективи да получат достъп до разпределението на публичните финанси, достъп до властта, това ги държи сплутени винаги. В момента, в който се усети така, че губят възможност да постигнат такива позиции, лека по лека, един след друг ще почнат да се тръгват хората, всяко тръгване с някакви скандали ще бъде съпроводено и това ерозира, особено при коалиционните субекти, много бързо цялата конструкция. Може да ви прозвучи малко така етерично, възможно ли е в даден момент да се случи коалиция ПП, ДБ и ГЕРБ? Към този момент не смятам, че това е възможно. Въобще цялото съществуване на Продължаваме промяната се изгражда върху анти-ГЕРБ риторика. На практика те нищо друго не показват, освен да говорят колко са против ГЕРБ и как ще унищожат всичко свързано с ГЕРБ. Върху това градят своята идентичност. А не вярвам да има някаква възможност за обща работа. Обща възможност за кабинет имаха Демократична България и ГЕРБ. Но Демократична България предпочетоха по-трайно да се обвържа с Продължаваме промяната, дори в този съюз, в който влязаха. Това е техен избор, поведение, което дали ще бъде удачно или не, се оценява след изборите. Да не тръгнат към популистки така изявления, обещания и така нататък. Популизмът винаги е бил голям фактор в българската политика, поне през последните 20 години. Който не говори популистки, той обикновено изпада извън сметките. Да, всичките се състезават в това колко ще обещаят, какво ще обещаят, какви гръмки изхвърления ще направят. За съжаление, избирателите се ловят по такива заявления. По-малко са тези, които трезво преценяват дали един човек е способен да реализира това, което заявява, или по-скоро не. Около предстоящите избори ми се струва, че има една новина, която е поне до този момент по-интересна. Това, че Бойко Борисов ще бъде в парламента. Освен Пеевски, ще бъде и той там. Да отиде в парламента, в крайна сметка, знам ли, ще
Сигурно българския парламент ще спечели от това лидерите на основните политически партии да бъдат в парламента. Нека да бъдат там дебатите. Аз не знам дали има голямо значение къде ще бъде точно Борисов, дали вътре в парламента или извън него. Важното е, че той е фактор в българската политика, все още продължава да бъде такъв, въпреки... За сега не заобиколим даже. Въпреки двете години, нали, всякакви опити това да бъде променено. Така че, където и да е, аз се надявам той да допринася за по-доброто управление, не обратното. Така че, няма голямо значение къде ще остане. Дали в банки ще си стои или в парламента. Стига да върши работа, така за която се е цанил. Да, прав сте, но искам да чуя вашето мнение за всичко, което се случва около БСП, техния конгрес, цялото това напрежение, което се създаде, напускане на цели структури. Дали ще срине това доверието на... Има една българска дума за тая работа, тя е излагация. Аз не съм и вярвал, че ще се стигне до подобни неща. Беше неприятно. Такива писъци, крясъци, сблъсъци, това не подхожда изобщо на публична организация, камо ли на политическа партия с претенции и с история. За съжаление, станахме свидетели на това. Това е всъщност вкопчването на един човек на всяка цена там в председателския пост. Очевидно, че е склонна да свърши и това, само и само да оцелее с зъби и ногти. Дали могат да изпаднат в изолация някои от партиите, които досега редовно са участвали и са влизали в парламента? Партии от коалициите. Продължаваме промяната. Демократична България се самоизолираха сами в следващия парламент. Аз не знам с кого ще тръгнат. Даже си спомням в едно интервю, вие бяхте казали, че те са популистка партия. До каква степен са популистка, пак казвам. Всеки е популист в днешно време, тъй като избирателите търсят такъв тип послания. Въпросът е, че продължаваме промяната и Демократична България в начина, по който се явяват, сами урязват възможностите си за партньорство с останалите предполагаеми участници в следващия парламент. С кого ще направят съюз? Нито с ГЕРБ, нито с ДПС. Могат евентуално с БСП, ако БСП минат чертата, както вече видяхме, това не е съвсем сигурно. Нито с ВМРО могат и с Български възход при общо явяване. Нито могат с има такъв народ, ако щете, ако те също успеят да влязат. С кого ще правят коалиция и политика? Няма с кого. Се... Те с всички се скараха, с всички си поставиха някакви граници между тях, така че... Появиха се и нови политически формации. Заедно левицата... Нека да влязат в парламента тия нови формации, тогава ще коментираме какъв е... Какъв е този феномен? Всички казват, че ще влязат правителството, а то не може. В парламента, извинете. Всеки заявява някаква програма максимум, каквато му се иска да бъде. В крайна сметка картината ще бъде различна. За всички е ясно, че нито ще влязат всички, които казват, че ще влязат на 100%, нито те, които казват, че ще бъдат първа сила с пълно мнозинство и 130 депутати, ще имат 130 депутати. Малко да се посмирят така българските политици, да се седнат на земята и да видят какви са им реалните възможности. Ама в края, на краищата, според вас, възможно ли е да няма кабинет в следващите, при следващите избори? Такава възможност винаги съществува, при положение, че очакваме отново необходимост от коалиционно мнозинство. Виждаме, че коалиции трудно се съставят, особено на някакви принципни позиции, така че тази възможност за нов служебен кабинет, нови предсрочни избори, винаги остава отворена. Доколкото ви разбирам, дори и първите в изборите могат да попаднат в изолация от кабинета, от парламента. Те се самоизолират. Според мен това е стратегически ход на Продължаваме промяната и Демократична България. Те не искат умишлено да поемат отговорността за управлението на държавата преди местните избори, тъй като това би донесло до негативи, които да им попречат след това да постигнат целите си на местните избори. Там е техния фокус, там е тяхната цел. Да вземат София, да вземат мнозинство в съвета. А за местните избори сигурно ще имаме сериозни разговори следващите месеци. Предполагам, те първа предстоят разговорите за местните избори. Има доста битки да се водят там. Там са така вперени очите на партиите. И то особено на Продължаваме промяната на Демократична България. Иначе няма друга съдържателна логика за
сами да се изолират от потенциални партньори в следващия парламент. Сами се поставят в такава ситуация, за да не, да не поемат отговорност за управлението. Защото то ще бъде нелеко, ще генерира някакви негативни моменти, които потенциално биха могли да им навредят на изборния резултат през есента. Няколко думи, тъй като не остава по-малко време вече, за референдумите. Те са няколко... На Има такъв народ, на Ивайло Шопски формацията, на Възраждане. Ами, ако се прибирате в тъмното и ви скоча съседа с един нож за първи път и ви го размаха този нож, сигурно ще се оплашите, ама ако го прави за 30 и 40 път и нищо не следва от това, сигурно вече ще му се и смеете дори. По същия начин тези инициативи за референдуми нямат въздействието, което имаха на времето. Ясно е, че малко от тях въобще стигат до някаква форма. Малко тях ще се проведат изобщо, ако такова е било намерението на техните организатори. Всичко останало са кьорфишеци. За съжаление, и тази форма на пряка демокрация и участие се изхъби до степен, до която вече стана част от, така, от политическото злободневие, както и протестите. Протестите и референдумите са най-обезценените политически инструменти в последните 10-15 години. Тъй, всички се упражняваха с тях. За протести отдавна вече не говорим. Всички скоро няма да говорим за референдуми. След това ще последва и списъка Магницки. Може би ще бъде всяка седмица да видим поредния списък тук Магницки, който ще излезе. Губи се обществената тежест на тези инструменти, като се използват твърде често. Както и въпросът с еврото. Предимно политическо говорене. Предимно политическо говорене, той измести отдавна така или иначе съдържателните аргументи. Те имаха своето място, проведе се дебат преди време. От тук насетне полемиката по тия въпроси за бърза политическа консумация. Някой гледа на тази тема да би спечели 2-3 гласа допълнително вече. Остава още съвсем малко време, но от 2 март започва предизборната кампания. Тогава ще чуем много обещания, както всеки път и когато започне работата парламента, разбираме, че пак сме направили поне за сега неуспешен избор. При всички положения хората са свикнали вече за кого да гласуват, имат някакви любимци и ги слушат много-много какво дори приказват. Да. От тая гледна точка не смятам, че разочарованите след изборния ден ще бъдат чак толкова много, колкото са били друг. Ами аз искам да ви благодаря за гостуването, да ви пожелая така приятни следобедни и вечерни часове. Още веднъж ви благодаря. Винаги сте добре дошъл тук при нас. Не успяхме да говорим и за посещението на Байдън, но както и да е, и за това има време. Благодаря ви още веднъж, политологът Стойчо Стойчев бе гост в днешното издание.